вместо плач, облекло на хваление вместо унил дух, за да се наричат дървета на правда, насадени от Господа, за да се прослави Той. Амин. So he makes our ashes to a crown of beauty. Така че Бог иска да ни даде корона. And our mourning to an oil of gladness. И Бог иска да превърне нашата скръб в радост. It changes our spirit of despair to a garment of praise. И оковите и робството иска да го превърне на метал на радост. I want to show them something. Искам да ви покажа нещо. This is a garment of despair and of mourning, black. Това е едно черно на метало от тая страна, което е на метало на скръп и на тъга. But if you give it to Jesus, Обаче, ако го дадеш на Исус, това на метал, тая тъга, ако я дадеш на Исус, it becomes a garment of praise. става едно дърво на прослава. In the scripture, as it says, we become oaks. И Словото казва, че ние можем да бъдем като дъбове. Oaks of righteousness that to display his Greatness. greatness, to display. Като едни дървета, които разпръскват своето величие, своята благодат. This is what we're meant to be, praise and not mourning, not sadness. Ето това, което ние трябва да бъдем, да прославяме Бога, да няма тъга в нас. And maybe you're thinking right now, does Jesus see me? Does he know where I'm struggling with? И може би ви сега се казвате, Исус ме познава. Исус вижда нещата, с които се боря в момента в живота си. You remember from the drama? As soon as I touched his clothes, he noticed. Нали помни, че в сценката, която изиграхме, в момента, в който аз докоснах дрехата на Исус, Той разбра. There is no place in this earth where you can go where he won't see you, he won't know you. Няма място в този свят, където може да отидете без Исус да ви вижда и да... The woman with the blood streaming. Yes, yes. Да, жената с кръвотечение. And I chose this story because my story is very much similar to this story. Аз избрах да ви разкажа тази история, понеже моята лична история е много близка до тая. My youth wasn't easy. I was